Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Алфа. Днес отбелязваме Международния ден в памет на геноцида на арменците, извършен от Османската империя, в памет на жертвите. При мен в студиото е Десислав Чуков, заместник-председател на партия Атака. Добър вечер, господин Чуков. Добър вечер. Нека да видим и медиите всъщност това написаха, че се отбелязва първия файл, колеги, Международен ден в памет на жертвите на арменския геноцид. Само че предишното Народно събрание, преди 4 години Народното събрание, малко се различава с международната общност в своето мнение, както и с медиите. Защо? Какво се прие като решение от Народното събрание преди 4 години? Да си припомним. На основание току-що гласуваното в пленарна зала решение за признаване масовото изтребление на арменците в Османската империя, В парламента реши, че има масово изтребление, а не геноцид. Освен това, имаше един грозен отказ от тази сцена. Нека да продължим файл със следващия. И обявяване 24 април за ден на възпоменание на неговите жертви ви приканвам към минута мълчание. И така, към гостите ми в студиото, Десислав Чуков, не случайно сте тук, защото всъщност това масово изтребление дойде по предложение на ГЕРБ, както хората ще се убедят малко по-късно, и те осъкатиха вашето проекто решение на Атака, което предлагахте години наред, и в него пише геноцид. Да. Те подмениха думата и сега влязахме в историята един вид. Международната общност говори за геноцид, ние за масово изтребление. Да, така е. Така да поясня на нашите зрители. Съществува такава парламентарна процедура. Един път в месеца опозиционна партия да предлага своя идея да влезе в пленарна зала. Идея за решение, за декларация, за законопроект, промяна на закон. От 2005 година ние от партия Атака предлагаме Българското народно събрание да приеме тази декларация, в която това решение, в което решение казваме, че този ден е ден, в който се отбелязват зверствата срещу арменския народ и геноцида срещу тях, срещу него. От 2005 година, както казвам, го предлагаме. Винаги тази тема е предизвикала брожение, направо ще кажа, в пленарната зала, и винаги тази тема е била крайно неудобна на ДПС, на Движението за права и свободи. Преди колко 4 години ли станаха? Да, точно преди 4 години. Тогава предложихме от Атака отново Народното събрание да разгледа този проблем. И тогава се спомня каква суматоха настана, която те официални кадри няма как да я покажат. Тогава Народното събрание се състоеше от 8 парламентарни групи, една от които Атака. Беше свикан спешно председателски съвет по време на гледане на точката. Мисля, че някаква почивка беше обявена. 7 партии, 7-те парламентарни групи без Атака тогава присъстваха на този председателски съвет. Ние от Атака не бяхме поканени. На този председателски съвет мисля, че и премиера Борисов беше дошъл и тогава се обсъждаше как да се направи така, че да не се накърнят отношенията ни с Република Турция. И стигнаха до това мъдро решение да се приеме, че не думата геноцид, която е международно правна конструкция и такава норма, която се употребява за подобен тип зверства, а масово изтребление. Ако беше думата геноцид, наследниците на тези избити арменски арменци щяха да имат много по-големи права, ако решат да съдят турската държава и въобще да се възползват от юридическите лостове, които им предоставя понятието геноцид. Ако искате да преминем към архивите... Нещо само да допълня, което всъщност е доста важно. На този председателски съвет тогава се е разразил спор и е прието като палиативен някакъв половинчат вариант да бъде масово изтребление. И ако не се лъжа, това е по идея на Валери Симеонов. Той е казал, ай, добре, нека да не е геноцид, да е изтребление. Та трябва да направим важното уточнение, че всъщност тогава Атака беше в опозиция, а ВМРО и НФСБ управляваха точно заедно така с ГЕРБ, АБВ точно, и Реформаторски точно блок. Така. Внесено предложение от Атака в пленарна зала беше обсъждано без Атака от всички останали партии и приеха това половинчато
решение на Народното събрание, което по никакъв начин не удовлетворява юридически, а може би и морално арменците. Това беше в началото на 2005 година, да. Март месец. Април, да. Точно да, април. Точно да. В деня се прие. Да. Но да. Сега внимание към уважаемите зрители. Ден преди това управляващото мнозинство, което вече изборих, се опита такова решение изобщо да не влиза в пленарна зала. На 23 април те изведнъж вкараха нови точки в дневния ред за 24 април. За да изместят. Нека да си припомним, тогава Атака отреагира. В седмичната програма на Народното събрание влезе една точка. Точка, която предлагаме от 2006 година. А именно решение за признаване на арменския геноцид и за определяне датата 24 април като дата, в която почитаме тази огромна човешка трагедия. Излиза в Българското народно събрание Румен Христов, представител на реформаторския блок, и предлага точка първа за утре да бъде един закон, който най-меко може да кажем е лобистки. Менда Стоянова излиза и предлага точка втора да бъде друг закон, второ четене на друг закон. И по този начин, нека да ви информирам, че утре Българското народно събрание няма да разгледа това проекто решение за признаване на арменския геноцид. Информацията, която имаме, че от турското посолство естествено се изпаднали в паника и упражнило всички начини на влияние, което има върху Българското народно събрание, тази точка да не бъде разглеждана, да бъде отменена, да бъде отново затикана в ъгъла. От тук нататък почвам да си мисля, че това е турско-българско народно събрание. Това е възмутително. Взема се решение да се разгледа точно когато е 24 април, 100 годишнина от тази дата, която всеки нормален човек трябва да почете. Намесва се турската държава, веднага се намира подмолната процедура и се прави така, че утре отново под килима е сложено това решение. През годините много общински съвети в България приемаха подобни решения. И турската държава реагираше. Реагираше като ги заплашваше за скъсване на връзки. Просто те се огъваха някои от тези общински съвети под натиска на турската държава и отменяха това свое решение. Най-пресният пример е от няколко дни. В Хасково, разбирате ли, общината решила да кръсти един парк, да го кръсти парк Арменци. Веднага турската държава реагира, прекратява всякакви връзки с Хасковска община. Така, не случайно господин Сидеров не присъства на кадрите, които видяхте, и въобще не беше в България през тези дни на парламентарна битка, която проведеше партия Атака, защото той беше поканен в Армения да изнесе реч по случай 100 годишнината от арменския геноцид. Той реагира на това, което се случва в България. Да си припомним. 8 пъти ние предложихме да се признае арменския геноцид в българския парламент. Мога да изброя по дати, но искам да бъда кратък. Януари 2006 и 2007, октомври 2007, ноември 2008, март 2009 и октомври 2014 година. Отхвърлени са всичките и сега е най-интересният момент, скъпи приятели. Утре също трябваше да се разглежда в българския парламент нашето предложение. Моето предложение за арменския геноцид. Моето предложение е признание арменския геноцида. И що случилось, знаете? И какво се случи, знаете ли? На мен ни позвониха сега, точно сега, и ми казаха, че ръководството на българския парламент отменя това отново. Аз не се гордея с парламента си. Я не гържу с моим парламентом, но я гържу с... Но аз се гордея със своята упоритост да продължа да се боря за признаването на арменския геноцид в българския парламент. И аз ще правя това, бъдете уверени. Това е изказване, господин Сидоров, вече пред международната общност. Там имаше хора от всякакви държави. Оказа ли влияние върху мнозинството тогава? Външният министър Лавров също беше там. Форум на много високо ниво. Да, и това оказа влияние и всъщност изобличаването на управляващите. Тогава, че с процедурни хватки, видите ли, някакъв закон много спешен бил за разглеждане в пленарна зала, дай да отменим това, нали знаеш, по-нататък ще го прегледаме пак. Не, настояхме и го постигнахме това да влезе в пленарна зала и да се гласува в пленарна зала. И се спомням в самия ден, когато трябваше да се гласува, това е на 23-ти, тогава се развиват тези събития, когато казват, не, няма да може да се разглежда. На 24-ти пак имаше едни гласувания, които трябваше да определят дали да се разглежда или не. Там нещата пак бяха на косъм, пак
и изобличително изискващо към останалите народни представители се изказвахме, за да направим така, за да предизвикаме това да се разгледа в пленарна зала. В крайна сметка, да, успяхме. Влезе в пленарна зала, където започна, както казах и по-рано, един съвсем друг филм. Вече редакторска намеса, геноцид, думата да изчезне, да бъде сложена думата за изтребление. Сега ще го покажем това нещо, за да разберат хората, защо след международната общност говори за арменски геноцид, а в България говорим за масово изтребление. Такова приехме на връх 100 годишнината от арменския геноцид. Да видим какво стана в Народното събрание. Ние от партия Атака ви представяме нашето решение за признаване официално геноцида на арменците в Османската империя и да обявим 24 април за ден на възпоменание на неговите жертви. ГЕРБ предложи парламента да подкрепи искането за признаване на избиването на арменци в Османската империя, като думата геноцид бе заменена с масово изтребление. Предложението дойде от Цвета Караянчева. Предлагам редакционна поправка на наименованието на решението да стане последния начин. Решение за признаване на масовото изтребление на арменците в Османската империя 1915-1922 година. Уважаеми колеги, като вносители на това решение, искам да благодаря на всеки един от вас за вашите изказвания. Но в същото време, като инициатори, като автори, като вносители, категорично се противопоставям на двете предложения, които бяха направени. А именно за отпадането на позоваването на двете конвенции на ООН. И за промяната на думата геноцид и заменянето и с думите масово изтребление. По този начин, всъщност ние казваме на потомците на тези арменци, че те по никакъв начин не могат да си търсят своите права от турската държава, за това, което тя им нанесла на тях. Ето и конвенциите пред мене. Знам, че се опитвате, и Бойко Борисов го е казал в кулоарите масово изтребление, знам, че се опитвате да омекотите реакцията от турската държава, но това отново показва, че ние се съобразяваме с Турция. Нека да се съобразяваме с България. Нека да не преравняваме, да не кастрираме това решение на Атака. Повярвайте ми, по този начин, с това решение, това, което ще направим е, че ще има геноцид за общности като еврейската, например, но арменците, за тях ще бъде нещо по-различно, начин по който те не могат да се търсят своите права пред съответните съдилища. Моя призив към вас като вносител е, моля ви, не подкрепяйте тези предложения, които бяха направени за отпадане на конвенциите на ООН и за искам думата геноцид да остане, а да не бъде заменена с думите масово изтребление. Важни са тези неща да се припомнят. Разбира се, че са важни тези неща и какво да кажа, то беше нервен ден. Тогава, спомням си, на трибуната даже отправих призив към присъстващите народни представители в залата, къде на шега, къде е така, предизвиквайки ги, тази точка да бъде разгледана така, както сме я внесли и докато правим това, да не си мислят за Ким Кардашиан, а за съгражданите, за приятелите си от арменски произход. В крайна сметка, да, беше усъкътено това наше предложение, но това го направихме с 11 народни представители. Групата на Атака беше 17 народни представители. Следствие на много нападки и обругавания тогава, 2014-15 година срещу нас. Но ето, че с това начинание успяхме. И вече когато се разбра, че залата ще подкрепи все пак някакво решение, ако щете, доста забавно ми беше да гледам как Жаблянов тогава от БСП направи едно изказване. Как те били за това? Как крайно време е българския парламент? Тогава се спомня, че на колегите от БСП им казаха, бе, уважаеми колеги, от 2005-2006 година внасяме. Поне три пъти е било отхвърлено това наше предложение с вашите гласове. Вашите гласове от БСП. Но и на ГЕРБ също им казах. Сега естествено, че тогавашния патриотичен фронт, НФСБ, ВМРО и, нали, такъв тип медийна култура и коалиционна и сега я виждаме, но такъв тип отношение, да, и ние да се прикрепим към това, въпреки че са гласували за обявяване на изтребление, а не на геноцид. И в крайна сметка тази кауза, която преследваме, която искаме да Българското народно събрание да приеме за геноцид, да, от 2005 година, мисля, че разполагат и с снимки от 2007 година в Брюксел. Да, нека да видим следващия файл, колеги. Да, това е на митинг в Брюксел, където присъствам аз и колегата ми Димитър Стоянов беше на този митинг. Огромен митинг от цяла Европа, събрани арменски общности, които настояват точно за това, за геноцид.
Съжалявам, че само тази снимка има. На другите снимки се виждаха плакати, надписи, транспаранти с думата геноцид, че има геноцид срещу тях. Това иска международната европейската арменска общност на този митинг. Българското народно събрание мислеше по друг начин. Та това е наша кауза от дълги години. Също наша кауза е признаване на геноцида над българите. Защото там нещата пак са опира до това да не разсърдим Турция. Нека да бъдем кротки и послушни. За съжаление, така сега ми мина и тази поговорка, преклонена глава с сабя не я сече. Но е всякла е глави тази сабя турска и трябва да го признаеме това и да искаме извинение от Турция. Предлагали сме го това, пак е било отхвърлено през годините, но пак ще го предлагаме и пак така ще гледаме реакцията на тези, които отхвърлят. Тук не говорим за арменски геноцид, говорим за геноцида над българите. А като дойдат избори, пак ще има толкова много заблудени и загубени български граждани, които пак ще гласуват за тези партии, които дори пред себе се не признават. Не, те пред себе след това в неформални разговори са ми казвали. Абе, да, бе, трябва да се приеме геноцид, ама знаеш как е. Не би трябвало. Не, да. Така са нещата. Ето, когато се изправихме народните представители на този ден преди 4 години да почетем арменския жертвите, които са дали арменците, тогава ДПС излязаха от залата, доста така шум имаше в залата. Мина един от депутат от ДПС покрай мен, минаваха точно пред нас, тогава стояхме в дясната част на залата. Не помня кой беше депутата, Митхат Метин, ако не се лъжа. Така да само ме погледна и ми каза, ей, успя най-накрая, успяхте, бе, успяхте. Каквото я значи, това не съм го питал после, кой имал преди. Добре, и сега една друга кауза на Атака, която ще стане актуална, като нищо отново. Вие сте защитали в Европарламента вече. Става въпрос за каузата не на Турция в Европейския съюз. Защо казвам, че може да стане актуална? Да видим следващия файл, колеги. Говорител на Европейската комисия е заявил следното нещо. Вратата на Европейския съюз е отворена за Турция. Статията, която чета от 13 април 2019 година. Говорителят се казва Маргаритис Хинас в интервю за Анадолска агенция заявява, че позицията на Еврокомисията в отговор на призивите на Европейския парламент за прекратяване на процеса на присъединяване на Турция към Европейския съюз е ясна. Той припомни, че за прекратяване на процеса на присъединяване е необходимо единодушно решение на страните членки, което в настоящия момент липсва. За такова решение от страна България Атака настояваше през годините. Да си припомним и една новина от евроизбори 2009 година. С какъв лозунг отиде Атака на тези избори? Да. Не на Турция, в Европейския съюз. Сега от архива извадих вестник Атака, брой от май месец 2009 година. И да покажа, всъщност тук е брошурата тогава на Атака. Вестникарски вариант. Да, вестникарски вариант. Какво се казва? Атака е против приемането на Турция в Европейския съюз, което ще затрие България. И нещо, което го има и в настоящата брошура. Спирането на европарите за България. Атака е против това нещо. Против привилегии за етнически и хомосексуални малцинства. Колко актуално, между другото. Това е брошура от преди 10 години. Да, обаче нещата си стоят едни и същи, което не е добре, между другото. Едни и същи са проблемите за един народ. И ето, Атака е за признаване на петвековния турски геноцид над българската народност и обезщетение от страна на Турция в размер на 50 милиарда евро, български народен контрол над еврофондовете, отваряне на блоковете на АЕЦ Козлодуй, Европейски съюз на равнопоставени национални държави, позоваване на християнските ценности като основа на европейската цивилизация. Това е от преди 10 години, господин Чуколов. Да, преди 10 години, казвате, нещата не са се променили, както не са и променила и Атака, защото продължаваме да настояваме за тези неща. Ако не беше Атака на политическата сцена през тези 10 години, щеше просто заглъхне това. Щеше заглъхне и сега, ай така, може би някои от тези неща щяха случили в много по-голяма степен. Това отношението ни към Турция, то проистича от историята ни. От това, че те има какво да ни връщат парично и морално. Парично за заграбени имоти, за, ако щете, генофонда са, ако се замислим, изследванията, които има, колко милиона щяхме да бъдем сега, а колко сме. Това, което са нанесли като щета на генофонда и въобще
робството, което е било в България. Тъжното пак казваме, че народни представители от останалите политически сили, които така в неформални разговори казват, аз дори съм по-голям националист. Добре бе, бъди по-голям националист. Обаче, да, като има нещо в пленарната зала, ако обично натисни правилното копче и го покажи това. Делата на народния представител са как гласува. На приказки, иначе всеки е много силен, всеки е много велик. И на тези евроизбори, забележете, обърнете внимание, говори се за циганизацията, говори се за настъпващите мигранти, които са спрени обаче. Включително за темата Турция, на Турция. Но темата Турция липсва. Сега еврокомисар в края на мандата на тая еврокомисия прави такова изказване. Що за поведение? Това е като втори мандат на американски президент, който в последния момент помилва присъдружните му олигарси и спонсори на кампаниите му. Нещо, което не е морално. Сега виждаме, че това се прави от един еврокомисар, който само след няколко месеца ще го забравят въобще, че е бил някакъв фактор в европейската политика, но сега, изказвайки се от името на еврокомисията, тласка нещата в една много неправилна посока. Като му чух името, ми звучеше гръцко, но колко е грък, едва ли там може да... Темата има някаква рационалност от човек, който би трябвало много ясно да съзнава каква опасност представлява Турция. Любопитно ми е дали е обсъждано това с ГЕРБ, тъй като с подписа на господин Сидоров има решение, проект за решение, внесен в Народното събрание. Доколкото разгледах сайт, още не е разгледано това проекто решение в комисия, външна комисия, която е ресорна. Той е във връзка с изказването на външния министър Чавушоглу, че Турция се е намесила в закона за вероизповеданията и решението гласи следното: призовава се в името на добросъседските отношения между Република България и Република Турция правителството на Република Турция да се разграничи от прояви, оказващи влияние върху политически партии или религиозни общности в Република България и да преустанови всякакви опити за намеса в вътрешно-политически живот на България. Но някъде прочетох в една от агенциите, че ГЕРБ и това им се струва доста радикално като решение. Това, ако им се струва радикално, язък за избирателите, това ще кажа. Винаги, когато Турция се опитвала и се намесвала в вътрешните работи на България, сме реагирали. И като медия, като партия, като изказване на народните представители в телевизионните студия и като обществено-политическа позиция. За да не кажа някой, че тук това е голословно, подготвил съм някои архивни кадри. Примерно следващия файл, колеги, 2010 година е действието. Да, да. Само да махнем темата. На 6 октомври 2010 лидерът на АТАКА Сидоров излиза на трибуната с тениска не на Турция в Европейския съюз. На гръба му е изписан надписа Ердоган, дължиш ни 10 милиарда евро. Всъщност не само той, цялата парламентарна група на АТАКА е с такива тениски. И с тениски, и с... Защото това предизвика по-голямо внимание. Концентрира се вниманието върху това. Митинги пред турското посолство. Сме правили десетки. Нека да видим още. Да, ето един пример от 2014 срещу Давутоглу. Но тук в парламента... Това е пред външната комисия, ако не се... Да. Лъжа. Пред външната комисия... Там се срещаха комисия, депутати от Турция с български депутати. Да, същите надписи, АТАКА казва не на Турция в Европейски съюз, които могат да станат изключително актуални, повтарям след това изказване на еврокомисар. И любопитно, че през 2015 година тези, за които говорихме допреди малко, нали, това мнозинство, които направиха проблеми, замениха геноцид с масово изтребление, забраниха да има протест на АТАКА. МВР забрани протеста на АТАКА срещу Давутоглу, който беше през 2015-та и го обградиха, мисля, че го направиха протеста да се проведе пред БНБ и оттам имаме кадри. Това е декември 15-та, да. Нека да видим какво се случи на този протест. Партия АТАКА завърши политическата година с протестен митинг и шествие до Народното събрание. Атакисти от цялата страна подкрепиха лидера на АТАКА Волен Сидеров срещу посещението на турския премиер Ахмед Давутоглу. Тази ситуация, в която в момента Турция и Русия влязоха в остър сблъсък, даваше идеална възможност България да каже на Русия: айде да подновим енергийните проекти и да печелим от тях. България можеше да се върне в играта, да продължи Южен поток, да направи и други енергийни проекти и по този начин
Турция оставаше в страни, в периферията, а ние се връщахме в голямата игра енергийна. Това разбирам практическа политика. Това разбирам да превърнеш политиката в полза за собствената си страна. А самия Давутоглу нищо не може да донесе на България. Нито може да предложи нищо, освен нова доза пришълци. Така е, тогава Турция свали руски изтребител. Да, беше много... Това говори господин Сидоров. Да, имаше възможност да има южен поток, а не турски. Да. Но не се възползвахме. Ситуацията беше такава, че трябваше наистина да се възползваме. Като че ли от тази ситуация единствено... Да, от тая не ситуация, от това посещение на Давутоглу. Тогава единственият резултат беше оставката на Лютви Местан. Тогава помните, че края на 15-та беше турската Коледа. Като общение, какво да кажем? Че трябва да се борим за каузите си. Трябва да се борим за достоинството си най-важно. За личното, за националното достоинство трябва да се борим. Както арменците, да, те настояват. Трябва да се приеме това решение за арменски геноцид във всяка една държава, където има арменски общности или пък няма. Те настоят на всякакви нива да бъде прието това. От общински съвети до щати в щатите. Какво получаваме? Е друг въпрос, защото да, ние толкова години се борим за арменската кауза. В крайна сметка арменски продуценти съдят Атака. Делата, които бяха срещу нас, една госпожа с така специфична арменска фамилия, тя нарочно пък дигна някои от присъдите. Когато бяхме и арестувани, и когато ни унижаваше тогавашната власт, аз не видях някоя арменска организация да изрази позиция, да каже тези хора поне нещо хубаво са направили. Иначе, пустете ги, може да се хулиган, поне нещо хубаво са направили. И това не видях. Така че до тук с благодарността, но за нашето българско достоинство трябва да извоюваме това, да се признае геноцида над българите в Османската империя и трябва да се използват всички лостови решения и предложения сме правили половинчати някакви усъкътени опити пак от тогавашните управляващи са минавали, с които искаме българското правителство да работи за ангорския договор, за обещанията, които проистичат от него и въобще за да, добросъседски отношения, но наистина едни отношения да бъдат добри, добросъседски, трябва да има едно извинение. Европарламента лост ли е? Разбира... За това да се признае геноцида над българите в Османската империя. Разбира се, че е лост. В Европарламента има достатъчно комисии, където тази тема може и трябва да бъде поставена. Аз не виждам там да я поставят, защото не съм виждал до сега. 5 години джамбаски евродепутат. Аз не съм чул по тази тема да направи нещо. Аз не се сещам. Не съм видял запитване да отправи към Еврокомисията, в което казва, кажете ми какво правите вие като Еврокомисия, като върховен орган на Европейския съюз за отношенията на една държава членка, за договорите, които все още са в сила тая държава членка с трета страна извън Европейския съюз. Това не го правят от ГЕРБ, това не го правят от БСП. Някак си мисля, че от ДПС евродепутати ще го направят. Където се казва, съжалявам за него. Но всички знаем, че това ще го направят евродепутатите на Атака. И се надявам да има повече такива. Добре, благодаря ви за това участие, господин Чуков. Да съобща все пак, ако някой не е разбрал, Атака ще се яви на Евровота с номер 14 в бюлетината. Останете с програмата на телевизия. От минути на Турацерки. Екип ви желая приятна вечер.